Тогава лятото предстои, след пролета, затопля се, искате да влезете в топ форма само за една седмица. Как може да стане това? Естествено, че не може, но как да станете още по-фит, да свалите мазнините, ако сте качили. Лазар Радков, Сандра Петрова, наши гости, консултанти, инструктори. Добре дошли. Здравейте. Еми как? Добре, има магически чайове. Има магически кафета, има магически хапчета. Хапченцето си пиеш. Да. Кажи за магическите свещнички. А, да. Всъщност, нищо не става така с магия. Не. И нищо не става толкова бързо. Според мен, просто човек трябва да се реши. Да се хване на хорото и да го играе. Почваш от днес и стъпка по стъпка. Не е нужно да е понеделник, не е нужно да е първи. Просто си решаваш. Днес, примерно... Защо е толкова трудно обаче доста хора да го направят това? Нали? На думи звучи лесно, но наши зрители сега казват, да бе, те така го говорят, но виж как изглеждат те с спортистите, така аз не мога. Трудно е, защото повечето хора сега за добро или за лошо, по-скоро за лошо, когато ти не си във форма, ти нямаш много енергия. А пък за да направиш някаква промяна, да. ти трябва да имаш енергия. Така, изморен съм. За да имаш тази енергия, ти първо нали, трябва да се наспал, трябва да се хранил, нали, поне горе-долу, нали, така разумно, да ти първо трябва да имаш някаква енергия, която да инвестираш, за да направиш някаква положителна промяна. Тоест също като с финансите, които вие толкова често коментирате. Трябва да инвестираш нещо, за да имаш след това възвръщаемост, по-висока възвръщаемост. Какъв тип тренировки аз трябва да почна, ако имам ни 10 кила излишни сега след зимата? Трябва да почна... Нямам аз, съм във форма. Пример, да. Не, се случи не за мен. Да, но по-интензивни или по-кратки или... Общо взето така да нафърваме малко. Ами, моят треньор Пламен Христов казва, че в залата не трябва да седи повече от час и 10 минути. Така, с душа и сауната. Да. И говоренето с момичетата преди и след, нали? Като цяло, според мен, един час е абсолютно достатъчен, ако бъдеш концентриран и просто влезеш в залата и си свършиш работа. Без почивка удърно. Значи, ако човек не е спортувал никога и просто иска да започне да се движи и да го изгради като навик, дори 5 минути на ден е супер, 5 минути на ден за някакъв период от време ще ти дадат един такъв малък енергиен буст, нали? Ти ще почне да се чувстваш малко по-добре. И хората съвсем естествено започват да искат да се движат повече и повече и повече. Така че хубаво е да се почне просто от някъде. Седих се за един жокер, да. Не е нужно човек да влиза в залата. Ти казваш, че може само 5 минутки на ден в къщи. Айде, днес ще направя лицеви опори, коремни преси, малко ще поскачам, ще поклякам. И така, за 5 дена малко се зарибяваш. И после решаваш да отидеш в залата, имаш още 3 седмици и залата. Можеш ли да си натренираш диетата обаче? Почваш по 5 минути, 10-1 час обаче плющиш, като не виждала. Ядене. Ядеш много. Какво се случва? Значи с диета, така ли иначе има нужда от две неща. Първото е, малко ли много хората ще трябва да се образоват. Нали? Какво представлява храната? Какво представляват различните храни? Кое влияе на апетита? Кое стимулира апетита ни? И кое по-скоро ни прави, кое ни засища по-бързо? Така че тук изобщо не трябва да се започва с диети или някакви конкретни нещо неща. Нещо радикално. Да, нещо като изграждане на навици. Повечето хора не пият достатъчно вода и като не пиеш достатъчно вода, често се бърка жаждата с глад. Хората само като почнат да пият повече вода, много по-добре си контролират глада и с хора с надормената глаза почва да свалят. Нали? Тоест някакви съвсем простички неща, да добавиш повече зеленчуци. Това също много, много добре те регулира глада. Някой може да каже, аз съм, ако тръгна така постепенно да го правя, до никъде няма да стигна. Трябва рязко да се направи, за да може да се вкарам в режим. Като цигарите. Може би нещо подобно, да. Ами тогава човек, според мен, трябва да се обърне към някой, който разбира и да смислимо изготви режим и да спазва. Но тогава идват тези ограничения, от които хората се плашат. И затова не продължават. Да, има два типа хора. При единия тип хора, които са всъщност много малък процент, работи това рязкото, днес спирам това, започвам еди какво се, нали, правя го рязко. При повечето хора всъщност работи такъв по-лъжичко. Okay. Да, мъничко, чувствам се малко по-добре. Я кажете какво обаче да спреме рязко, ако сме от типа хора, които от днеска почвам, искам наистина да усетя ефекта, коя храна веднага трябва да елиминирам, за да усетя чувствително, че им почвам. А нещо по-лесно? Алкохол. Не. Ти взена хората най-ценното. Значи ние в България сме на второ място по консумация на алкохол след сърбите и ти искаш да изпаднем още по-надолу. Без алкохол. Сърбите са пред нас. Казват, че нали, да намалим хляба. Да махнем хляба, защото въглехидратите са лоши. Не са. Просто калориите в тях. Това е проблема. Така че ако примерно някой много обича да яде кашкавал и сирене, аз бих казала да се опита да намали
Или да ги замени, примерно, с извара, която е по-ниска урешка. Извара не е вкусна. Извара с праслук и с гъбки, с подправки, и става прекрасно. Аз искам нещо друго да добавя. Аз като цяло на хората не обичам да им отнемам абсолютно нищо. Но всъщност обичам да ги карам да правят някакви неща, които им помагат да си контролират апетита. Примерно, ако добавиш, както казах вече, една-две чаши вода преди хранене, ако добавиш зеленчуци към всяко хранене, зеленчуците са богати на вода и на фибри, а всъщност водата и фибрите са тези... И те засищат повече. Те засищат повече, да. Нали, като добавиш... За това повечето диети, всъщност, в основата си имаш някакъв източник на протеин, имаш зеленчуци. Повече, над 90% от диетите гравитират около много зеленчуци, нали, евентуално и плодове, и някакъв източник на протеин. Вече другото са вариации. Така че... Важно да си го готвиш. Хайде да обаче да кажем така, което може би е дори по-важно това какво да правим, какво да не правим, за да не се изтощим, измъчим, надебелем после като... Да не си лягаме в два през нощта. Или ако си легнем в 2 през нощта, да станем в 12. Да не пием алкохол, да не си лягаме в 2 през нощта. Вие се намерихте къде да ги кажете. Не, реално съня е много важен. Аз позволявам алкохол. Ти за шоколадки да написа, че може да се яде. Кажи наистина, какво не правете това, за да няма пагубен ефект? Ами като съвет, не дейте да се оправдавате. Може би това е оправданието най-лесно се намира. И другото е, че много лесно е, когато с някой приятел или приятелка се организираш да го правиш това. Защото чувството да кажеш, ей, аз днеска не мога, някакси... То е срамно. Да, малко си е срамно. То е ангажимент. В крайна сметка е един час. Отиваш, тренираш, прибираш се. Колко лесно звучи. Всъщност, аз искам да се върна на съня. Има изследвания, които показват, че група хора, които не доспиват, които само една нощ спят 4 вместо 8 часа, на следващия ден, това, което се нарича basal metabolic rate, метаболизма им е 20% по-нисък, апетитът им е 20% по-висок, консумират повече храна, повече жив. Пийте вода, спете и потренирайте от време на време. И тези три неща са спането. Това беше плюс-минус страхотни гости накрая. Много положително и много важно.